будителите са учители. Те са хората, които ни мотивират да се развиваме. Дават ни пример и ни насочват на правилния път. Моят будител са всички ученици, които минават през ръцете ми. Първо отговорите. Родителите днес, това са за мен всички, които ме вдъхновяват по някакъв начин. Примерно, аз тренирам плуване и за мен един будител, така мога да кажа пример, е Райан Лохти или Майкъл Фелпс. Моят вдъхновител и будител, който ме мотивира да правя това, което ми харесва, е Иван Зайцев. Будители са всички тези хора, които ме вдъхновяват да водя пълноценен начин на живота. Аз примерно свиря на китара и един от моите будители, които ме вдъхновява е Ричи Блакмор. Да. Вдъхновение е Уитни Хюстън. Мен ме мотивират хората, които са амбициозни да постигнат целите си. За мен, моите подражатели, които съм приела да ми бъдат като те да се каже будители в сегашното време, са майка ми и двамата ми дядовци. Човекът, който ме мотивира с теб като студент. Попитахме ученици и учители и вече завършили МГ въпросът. Какво за тях са будители? Те отговориха различно. За нас будителите са всички тези хора, които са амбициозни, целеустремени и преследват мечтите си. А ние намираме вдъхновение в МГ, където идеите намират бъдеще. За вас, какво е будителят днес? Будителят? Това съм аз. Кой? Това съм аз.